че първи автомобил участник в петото международно рали Динамо Сливен. Това е автомобил на Централния автоклуб на Министерството на вътрешните работи с водач, заслужения майстор на спорта Стоян Колев и навигатор Бойко Игнатов. Автомобилът е Audi Coupe. Старта на първият автомобил ще бъде знатен от другаря генерал Иван Врачев, председател на Централния съвет на българските автомобилисти в България. Стоян Колев и Бойко Игнатов. Le premier équipage vient de partir, Colette et Gnato. Le deuxième équipage, donné par Bolchev. Le soir est donné par le maire de la ville, Monsieur Bocorino. Ce sommet pour deux Toyota Kia. Автомобил е Лада Самара, 2083. Thank you.
Thank you.
Продолжение следует...
Dans les 10 minutes, le conseiller se convient à ce que le premier équipage. Tête au miasto, le plus officiellement pour la sirène. Numéro 8, l'équipage de Sliven, je trouve Chulakov. 2h47min 15 secondes. 12 minutes 58 secondes de différence. L'équipage Jekov Chulakov de DK